Парка ВНКС 2016. Традиционният турнир Антон Коле, четвърта поредна година. Официална подкрепа община Хасково. Фирми ПМК, Елинор, Фитнес Аналайз, Автомит Кабеси, Ролингел, фирма Глобал, фирма Парапон, Механа Шлагера, Парти Клуб Елинор, фирми Панестрой, Тидин Пекс, Деси Антон, Протекс, фирма Кива 85, фирма Ламштайн, Еско, Автомит Кабеси, Кържинско жосе в ляво, бившата ВСО, с новата проточна машина Октопод от веригата Меси, Автомитки 2016. Кържинско жосе в ляво. Бугу Бос.